emotion here. You know, Sean, I really want to go after this bill in the way that that just people need to understand. The International Energy Agency, which is a big international group of folks who have a lot of power. In July, they put out a supply chain report for electric vehicles. This is what the world's going to need just to meet 2030 goals. We're going to need. Каза, нали, има там някаква организация, която нали, гони да минем на по-зелен свят с използване на електрически коли и каза, това е репорт от тях, от самите тях. И каза, че за да може да посрещнем нашите цели за 2300 година ли въпроса каза или за 2400, мисля, че за 2300, сега ще видим. 2300, сега сме 2022 година, значи следващите 8 години трябва следното да се случи, за да може целите да бъдат покрити. 50 повече литиеви мини, за да може да изкопаем нужният литий, за да може да покрием нуждите за батериите. 60 повече мини за никъл, цинк. 17 повече мини за кобалта, той е толкова рядък. Кобалта идва от Конго, държавата Конго, в Африка, география спомена долу. Виждал ли си клиповете на тия 7 годишни деца в една мръсна вода? Или 17 ли или 7 годишни? За по 10 часа на ден отиват и бачкат там. Въобще никакво образование няма в тази държава и не им се дава шанс и им плащат стотинки, буквално хвърлят стотинки. Лития част отидва от Австралия, част отидва от Чили. За да успееш да го изкопаеш това нещо, трябва да много вода да похабиш, да я замърсиш, А тая вода после много трудно се чисти, защото тя е тежко замърсена. Indonesia, you got the nickel. And the reason I'm bringing this up is there are 5 stages to getting from the raw material to the finished product. И той каза, минавам през това нещо, защото е важно да се разбере следното нещо. Имаш 5 стадия, за да можеш да започнеш от материалите и да стигнеш до крайният продукт. So when we talk about saving, just think if you were, even if you love the climate issue itself. Вика, добре, слушай сега. Дори наистина си голям пропонент за глобалното затопляне и смяташ, че този проблем е много важен, трябва да се реши час по-скоро. Президентът те лъже, дава ти грешна информация. Този законопроект, който го казват еди си как там, нали, той е всъщност Inflation Reduction Act, но го промотират следно ще реши, нали, преди малко минахме през това нещо, през Байден. Неговето и дето вика Let me be clear, the Inflation Reduction Act е най-важното нещо, което законопроект, който може да приемем в историята изобщо, който да реши проблема с кризата с глобалното затопляне. И този човек каза, няма абсолютно нищо общо с глобалното затопляне. What it means is that we're going to continue to strip mine the planet. We're going to strip mine the planet. И той каза, това, което ви казваме, че това, което ние ще продължим да правим, е да копаем и да изкопаваме неща от земята, да я похабяваме. Какво сте има преди точно, след малко ще обясним. Ще замърсяваме питейна вода, сладка вода, не солена вода, ние ще замърсяваме, ще я правим неизползваема, което какво води? До все по-скъпа питейна вода. Вие представяте ли си водата да стане примерно 10 лева литъра, защото е напълно възможно. Ако продължаваме да я похабяваме по начина, по който я хабим. Long through the process, you got the materials, you start to process it. We're going to strip mine the planet and poison the waters. So as you go along through the process, you got the materials, you start to process it. Russia takes a greater share. I mean, China takes a greater share. Това, което се получава е, че за да може да ги изкараш тия материали от земята, Русия взема част, нали, от печалбите. Еди си кой взема част от печалбите, защото там са копай. После отиваш да ги превърнеш в компоненти. Китай ги произвежда, Китай ще печели пари от това. When the White House talks about energy security, I guess they're talking about those batteries. И след това каза, време е да говорим сега за батериите. Когато Байден говори за
енергийна сигурност на държавата, най-вероятно има предвид батериите. Right now, China has a 77% share. В момента Китай произвежда 77% от производството на батерии в света. 77% от батериите се произвеждат в Китай. In a couple of years, they'll have an 80% share. И предикциите, че след няколко години те ще имат 80% от батериите да се произвеждат в Китай. Our share will go from 9% to 6%. А колко щатите произвеждат? От 9% ще падне на 6%. The only part of this equation that we play a role in is at the very end of it. We buy these things. Единствената част от цялото това уравнение, което Съединените американски щати е част от него, е на края на уравнението. Ние ги купуваме тия неща. And you made the point already. We have the federal government giving money to the richest Americans, college grads who live in urban settings to buy these cars. They can afford them on their own. They don't. И това, което се получава, е, че общото даваме пари на богаташите да си купуват електрически коли. Вика, те имат пари. Те могат да си купят електрически коли така или иначе. Въобще ни трябва да даваме субсидии за, ако си купиш Тесла за $60,000, $20,000 от сметката ще бъде премахната, за да можеш да си купиш, нали, по-ефтина ти излезе Теслата, за да субсидираме, за да накараме повечето хора да купуват електрически коли. Кой се купува нова електрическа кола? Защото тя е нова. Ти нямаш стари електрически коли. Нали? Отскоро започва тренда и е със все още много малък пазарен дял. Кой купува нов автомобил? Ниската класа, най-бедните, средната класа или най-богатите? Вие като си купувате автомобил, какъв купувате? Отивате до магазина и купувате чисто нов автомобил или отивате в мобилето там и купувате втора употреба автомобил или я внасяте от чужбина? Естествено, че купуваш втора употреба. Богатите купуват, ама наистина богатите купуват нов автомобил. Защото да купиш автомобил, който е само на една година, и цената му защо е паднала. На 2 години още по-значително е паднала. Буквално най-сладката част е да купиш автомобил на 2 до 4 години, примерно. Буквално. А в момента те субсидират електрическите коли. Кой ще ги купи, богатите или бедните? Викат, цялото това нещо е просто и чисто една измама. Президентът е лъж. Няма никаква логика, нито икономически, нито под какъвто и да било ъгъл. И по никакъв начин не помага това на околната среда. Защото той каза, да бе, ще използваме електричество вместо бензин. Добре, бензина замърсява, пресаспуха ти, така, изгариш го този бензин, той замърсява, изхвърля нещо във въздуха. Ами, откъде е батерията, как я произведе? Как? All right, so you're the only other person I know that's been talking about this. You're 100% right. Now, an electric vehicle on average costs 20 grand more than a gas-powered vehicle. И той вика, добре, виж сега, слушам те, разбирам те, прав си. Една електрическа кола днес струва средностатистически $20,000 по-скъпо, отколкото една бензинова кола. You're right. So you have to mine for nickel, for cobalt, for... Прав си, трябва да копаеш всички тия ценни редки метали, които много замърсяват при самото копаене. Използваш голяма тежка апаратура за да го правиш, която също замърсява, естествено. Then you make these batteries, and how do you charge them? 88% of our grid, our power grid, is not about renewables. И след това вика, нали, добре, направи електрическата кола евала, а сега как ще я захраниш? 88% от електрическата мрежа в Съединените американски щати не е захранена от чиста енергия, ами от въглища, от газ и така нататък. Само 12% е с чиста енергия, зелена. In your garage or your charging station. И това, което става, вика, зареждаш си колата в гаража, използвайки въглища, които буквално са по-вредни за околната среда, за въздуха, отколкото е бензина. And you pay more for that as well. So the bottom line is they're still being fueled in that sense from Mother Earth and fossil fuels and of course you're right. И вика, в края на краищата, това, което се получава, че нашите електрически коли пак ги захранваме чрез полезни изкопаеми. Просто сменихме бензина с газ, нафтата с въглища. You know, mining all of these areas and destroying the environment in that process. Yeah, we're not drilling a hole in the ground and going, you know, a few miles down and cracking rocks. We are stripping the planet and poisoning the waters. And here's...
И вика, това не е просто да копаеш малко надолу там 1 километър и да вземеш да да изкарваш, нали, нефт. Вика, буквално ние похабяваме питейна вода, правим я непитейна и после си нямаме на представа как да изчистим тая вода по икономически изгоден начин. Което какво означава? Че цената трябва да стане на водата 20 лева на литър вода, питейна вода, разбирате ли? По чешмята тече вода, трябва да стане 20 лева на литър, за да може след това да си заслужава да я чистиш тая вода, която се замърсява в момента, за да се правят тия батерии. Които иначе, разбираш ли, тия субсидии ще отидат за оправяне на климата. Нищо общо. We just have to look to Europe. France and Germany, their electricity rates will be 1000% higher. Чисто и просто вика, трябва да погледнем в Европа какво се случва. Те са в бъдещето, Европа живеят в бъдещето. И знаете ли какво е бъдещето, вика? 1000% по-скъп ток в Европа. 1000%. This winter, 1000% higher than the average price for the last 10 years. Средната цена на електричеството в Европа, в Германия или там, каквото каза, за последните 10 години е 10 пъти по-ниска, отколкото е тока днеска в Германия или която там държава каза. Някакъв ужас.